Фермерски пазар Кръчка отново гостува на София Аirport Център. Нови предложения за по-здравословен живот и красота. Запознайте се с производителите на чисто месо и бульони, освежаваща и полезна камбуча, вкусни изкушения от форми и на бижута от кехлибар с доказани ползи за здравето ни. Здравейте, казвам се Камелия, предлагам биомесо. Всъщност то не е био, но си ги гледаме чисто животните, без хормони, антибиотици. В района на Гоце Делчев, село Мусомище, там ни се намира и мандрата, и фермата, и производството. Най-доброто предложение според мен е телешкото, почистено от ципи и жили, идеално за бързо хапване, за забързани хора. Костния бульон е с много ползи за здравето, това си е натурален колаген, хората много го харесват. При всекидневна консумация подобрява много работата на стомашно-чревния тракт, и същевременно ни набавя минерали и колаген, който знаем, че е важен. Ние се казваме Сенаро, като предлагаме ръчно направени бомбони, веган бомбони, които се правят от паста от форма. Като използваме естествената сладост на формата и имаме различни вкусове. Едни от най-известните са ни мачета. Имаме с киви, с какао, с праскова. Имаме и кремове за мазане, които са много полезни, тъй като не съдържат захар, а са изцяло направени от биологично земеделие. Казвам се Даниела Григорова и съм представител на фирма Далвита, която произвежда комбуча. Комбучата е много полезна, освен че е много приятна за консумация така през летните месеци, когато всички обичаме да пием нещо разходително и газирано. Аз се казвам Иван Саздов, дизайнер на кихлибарена бижутерия, единствен в страната. Днес представям Мянмар, остров Суматра, Индонезия и 4 от балтийските находища. Изделията, които предлагам, са освен с цел красота и с лечебна цел.